Здравейте, приятели на риболова, ново бати Динко. Ето, вижте, само суки, само големи суки. Ето, друго няма, ама риби има много. Ето, 10 на парчета, над нормата са, някой да не си мисли, че бати Динко е браконьер. Ето, погледни. И след малко трябва да си ходим. Ето. Така, ето, големи, малки, всякакви. Кой пак е номер едно? Бати Динко е номер едно. Всички шаранчета са върнати обратно. 4-5 броя. Всичките съм ги върнал. И ето пак. Иха-ха-ха. Ихи. Ето, така, добре. Ето, чай да ги пусне така малко още. Много добър риболов днеска беше. Това е от мен. Който го може, го може. Чао, чао.